правилно ли се сети до сега? Добре, това е много сложен въпрос, сега какво да кажа? Казването ми директно. Благодаря ти, само така много ми се приближава. Единствено само не бих намерила любовта в градския транспорт, защото не се качвам там. Доста добър съм в леглото и доста пал с езичето. Не ти се струва неетично и неморално. Всички да работят за тебе и ти просто да събираш и да взимаш. Не. По цял ден просто си обикалям така по салоните, харча си пари. Да, тя ми изглежда като мръсница, реално. Обаче това ще го разберем в последствие. Нали на мъци така почва интрото? Здравейте, драги зрители, и добре дошли в днешното видео. Както знаете от заглавието, ще подложим на изпитание Венета срещу 13 мъже. Какво ще се случи, не знаем, само знаем Венета какъв характер е и какво може да покаже. Така че без повече анонси, абониране